Здравейте! Днес ще ви покажа как може да направите бърза, лесна и удобна поръчка на различни продукти от Mebelino.bg. Може да изберете един или повече продукти, в случая ето тази секция. Ще добавим още един продукт, люлеещ стол Max. Вече имаме два продукта в кошницата. Трябва да изберете начин на плащане. Полето за регистрация или вход имате три опции: създаване на профил, плащане без регистрация и за регистрирани клиенти. В случая аз нямам регистрация и маркирам плащане без. Има поле за лични данни, име, фамилия, електронна поща и други. След като ги попълните, сте все по-близо до финализирането на вашата поръчка. За начин на плащане може да изберете директно при доставка или банков превод. Ако имате допълнителни пояснения или указания, може да ги добавите в празното поле. Накрая се съгласявате с общите условия и вашата поръчка е финализирана.